Здравейте всички в канала Уча с Галя. Аз съм Галя и в днешното видео ще говорим за още един phrasal verb. Това е глаголът fall. Тези от вас, които следят видеята, знаят, че вече имам няколко видеа на тема phrasal verbs. Имам видео с глагола get, видео с глагола take и така идва ред на глаголът fall. I was just about to fall down. Значението на глагола fall се подразбира fall в смисъл пада. Знаете обаче, че английските глаголи са едни необикновени глаголи, които много обичат предлози след себе си. И затова действието на падането, както и посоката на падането, се усилва от съответния предлог, с който се използва. Ако кажем fall down, това означава, че падаме долу на земята. Falling down. Тоест, когато искаме да кажем, че падаме, използваме фразеологичния глагол fall down, отколкото да кажем само fall. Глаголът fall е неправилен глагол и съответно в минало време формата на глагола е fell, а третата форма на глагола е fallen. И ако сега трябва да направя едно изречение с fall down, ще кажа I tripped over and I fell down. Виждате, че тук имаме два phrasal verbs. Trip over означава спъвам се. Обикновено в нещо мога да кажа I trip over, да речем нещо, което е на земята и не сме го видели, примерно, да речем бутилка. I trip over a bottle and I fell down. И двата глагола са в минало време. Можем да кажем I fell over. Fell over се има предвид, че падаме върху нещо. Ако съм се покачила на нещо високо, ето тук, на стола, например, както стои на стола в момента, и стола се щупи или масата се щупи, съответно I'm falling off the chair. Тоест падам от стола. Falling off something. Falling off the chair. Няма да ви демонстрирам как падам от стол и не го пожелавам на никого. Fall off се има предвид, че нещо пада от нещо, от някъде. Друг пример с fall off е, например, ако ни падне копчето от блузата, ще каже My button fell off my shirt. Синоним на глагола fall off в случая е drop off. Drop off, което означава също падам. Виждате, че отново използвам предлог след глагола drop, което също означава падам или изпускам. Fall in означава, че нещо пада. Синоним на глагола fall in е collapse, което е по-официалната дума за падам. Collapse. И се разпада. Collapse. The heavy rain caused the roof to fall in. Тоест да изпадне тотално покрива, да изчезне, да се махне от където му е място. Fall in също така се използва fall in love. Когато си падаме по някого или се влюбим, мисля, че тази употреба на fall е известна, особено от множеството песни на английски. Fall in означава, че сте се влюбили в някого. I fell in love in Paris. Влюбих се в Париж, например. Fall in се използва и с предлога with. Fall in with. Например, можем да прегърнем една страхотна идея. Embrace, прегръщам. Съгласявам се, харесвам, възприемам. А в смисъл, че дадена идея ни харесва и ние като че ли сме се влюбили в тази идея или сме я прегърнали. Например, It seemed like a good idea, so we fell in with it. Fall behind се използва, когато сме претрупани с задачи в офиса или на работното място. Гоним срокове, но изоставаме с тези срокове и тогава казваме, че изоставаме от график или от задачи и казваме I'm falling behind или
I have so much to do. I'm falling behind. Претрупани с работа и изоставаме. Fall behind също може да се използва като изоставам, в смисъл изкачваме връх, да речем, на някакъв преход в планината. I fall behind my friends. Когато сме имали спор с някого и сега не сме в много добри отношения, казваме fall out, което означава, че сме разсърдили някого и се сърдим на някого. We fall out with my colleague, което означава, че се скарахме с колежката ми. Или we fall out with my partner, with my husband, my wife и така нататък. Fall out има още едно значение, когато нещо може да ни падне на главата, особено ако имаме някакъв претъпкан шкаф и вадим разни неща от там. Казваме fall out, ако нещо ни падне от някъде, т.е. навън, нали, знаем значението на out. I opened the cupboard and an old toy fell out onto my head. Отворих шкафа и стара играчка падна и ме удари по главата. Тук виждате един мой стар бележник или тефтер, в който си водя разни записки. И виждате на какво прилича. Доста е скъсан от използване. И в такъв случай казваме This diary is falling apart. В смисъл, че дневникът тотално се разпада. Тоест, скъсане и се разпада на парчета. Това може да се използва за дрехи и за всяко едно нещо, което сещате, че е било цяло в един момент, но поради дълга употреба в един момент се е разпаднало. Може да е и книга, някоя книга, която сте чели многократно и тя вече се разпада. Може да кажете This book is falling apart. Fall използваме и с back, fall back. Fall back има няколко значения. Едното може да е отстъпвам, ако примерно армията напада и ние не можем да се защитим, тогава ще кажем fall back, т.е. отстъпвам, давам назад. Също така може да се използва за нещо, което ни е в резерв. Например, можем да направим изречението I have little money in the bank to fall back on, което означава, че има малко спестени пари, на които мога да разчитам в случай, че остана без пари. Опитайте се този път, без да ви казвам превода, да познаете какво е значението на фразеологичния глагол fall back в това изречение и го напишете в коментарите. Ще ми е любопитно да прочета вашите предположения. She fell back on her usual excuse of having no time. Очаквам коментара ви. Понякога трябва да сме доста творчески настроени към превода. А красотата на всеки език и всъщност понякога, когато се опитваме да преведем буквално, се замисляме как в една друга култура, в един друг език, думите са събрани на едно място и ако ги преведем на нашия език, имат съвсем различно значение. Това е всъщност красотата на езика, че различните култури, тъй като езика е тяхното средство за комуникация, то съдържа тяхната философия на живот и ето тук се вижда разнообразието на съчетание на думи. Fall away означава, че сме подкрепили някого или нещо. В един момент можем да спрем да подкрепяме това нещо или някого. After she lost her prestigious job, all her friends fell away. Защо ли ни е познато? След като тя загуби престижната си работа, всичките й приятели един по един започнаха да си тръгват от нея или да изчезват, можем да кажем, или един по един спряха да я подкрепят, или да й се обаждат, или да се виждат с нея. Тук можем да сме креативни в превода. Както казах, това ще бъде едно кратко видео. Надявам се,
че тези phrasal verbs ще ви бъдат от полза. Искрено се надявам фразеологичните глаголи да ви станат приятни и да не ви е страх от тях и да започнете смело да ги използвате в речта си или в писмени текстове, особено тези от вас, които пишете сета. Предполагам, че има много от вас, които го правят, защото фразеологичните глаголи показват колко много знаем. Ако някой друг фразеологичен глагол ви гаделичка и ви тревожи или ви тормози, може да оставите в коментарите предложение за видео. Абонирайте се за канала. Радвам се, че бяхме заедно. До нови срещи!